голямата ми дъщеря, която на 12 години е в 5-ти клас в училище Душо Хаджидеков, е звъннала по телефона, разплакана и е казала, че дилъри на дрога я гонят. Аз не повярвах. Мислих, че някаква шега или някакво недоразумение. Слязох веднага в двора на училището, дъщеря ми я нямаше, позвъних и по телефона. Дъщеря ми се появи от другия край на улицата след 2-3 минути, заедно с нейни съученички. Разплакани ми съобщиха, че са намерили пакетчета с трева, по техни думи, оставени от един млад мъж до оградата на училището. Опитали са да ги предадат на учителя по физическо възпитание, който в момента има час. Той ми заявил, че часът му свършва след 5 минути, няма време да се занимава с това и ги е отправил към охранителя на училището. Те са ги предали на охранителя. Оказва се, че това са две пакетчета, в които има наркотично вещество. Предали са ги на охранителя, който е в училището. Той не ни е уведомил, заключил ги е в шкафчето, в стаята, която стои в училището. След няколко минути са видели, че мъжът, който оставил пакетите, е започнал да ги търси. Притеснили са се, мъжът е започнал да разпитва точно кои момичета са взели пакетите. Дъщеря ми и съученичките са се притеснили, съобщили са на охранителя, който ги е успокоил, че това са бивши ученици на училището и да не се притесняват. Но дъщеря ми и съученичките са се притеснили, напуснали са двора на училището от другия му край, заобиколили са и са опитали да се преберат вкъщи, в дома ми. В това време аз слизам, виждам ги, те дойдоха при мен, попита ги кой е мъжът, който е оставил тези пликчета с трева. Те ми посочиха един мъж с черна шапка. Мъжът с черна шапка беше в компанията на още няколко мъже, млади мъже и една жена. Отидох и ги попитах, те ли са оставили пликчетата с трева и получих много арогантно отношение от тяхна страна, бяха ми отправени заплахи, ако не искам да имам проблеми, да се махам от тук. Продължени с обиди. Аз им казах, че ще уведомя полицията, както я направих. Изчаках патрулката, господата въобще не се притесниха от това, че идва полиция. На по-късен етап, след като получихме сигнала, незабавно беше изпратен автопатрул, на място бяха и колегите от криминална. Установили сме лицето, задържано е. Ще предприемете ли проверка по отношение на действията на охранителя и на учителя по физическо възпитание? Разбира се, тя вече е в ход проверката. Най-малко това е престъпна небрежност от страна на учителя по физическо, от страна на охранителя и от страна на служителите на 4-то РПУ. В същото време искам да благодаря на съвестни служители на полицията, които разкриха и задържаха извършителя на това деяние. Смятате ли, че по някакъв начин патрулите са пазили дилъра в училищния двор? Категорично заявявам, че такова обстоятелство няма. Обстоятелство, което визирате вие в случая, пазене на дилъри от страна на патрули. Цялата си отговорно го заявявам и ако има някой, който може да го потвърди това и всички данни, с които разполага за тези обстоятелства, го чакам да ми ги донесе, да ми ги представи лично. И аз лично ще извърша проверката. Аз лично ще я извърша. Но договориме безпочвени неща и да обвиняваме някой, че си не е свършил работа за това, защото продиктуван от определени обстоятелства, няма да го допусна. Това категорично го заявявам. Всеки един служител, който не си изпълни задълженията и по някакъв начин се опита да неглижира дейност, която е в служебното му задължение, с оглед да прикрие нещо, ще бъде безкомпромисен. Но няма и да позволя на никой да хули служителите без никакво основание. Наистина е необходимо да получим подкрепа от полиция под формата на патрули, нощни най-вече. Около 11 часа, прибирайки се от сградата на полицията, тук ме чакаха 5 човека. 5 млади мъже от същата компания. Казвам от същата компания, защото аз съм ги виждал и преди в компанията на мъжете, които бяха няколко часа по-рано тук на оградата. Уведомих полицията, бяха им снети самоличностите на тези мъже. Какво е станало след това, не знам. За мен това е недопустимо да се случва в центъра на Пловдив. Не, че е допустимо да се случва където да е било в България. Призовавам други родители да ме подкрепят в действията ми, които аз ще предприема като гражданин и родител. Не трябва да допускаме това да се случи.